много петък от футболистите, които са във вашия състав, но може да играят при мъжете. Има ли сте вече разговори, понеже сега актуалната тема свързана с мъжкия национален отбор е подмладяване? Всеки ден се говори за това подмладяване. Има ли такива момчета, които вие сте препоръчал на Ивайло Петев и които може след важните квалификации на младежите срещу Дания и Румъния да заиграят изцяло в мъжки отбор? Разговори такива сме имали. Първото, което е, Ивайло Петев гледа всеки един матч на младежки национален отбор, ако не на живо, тъй като почти невъзможно, на запис. Другото, което аз след матч му давам анализ на всеки един футболист и отбора като цяло, кой как се е представил, като тактическо отношение говориме, не като техническо. И другото, което е, аз моето лично мнение съм си го изразил пред него, че в този отбор, който в момента е в младежкия си състав като група, ако тези момчета играят редовно в клубните си отбори, съм убеден, че 4 до 5 човека той може да ползва с лекота.